Добре, днес влизаме в ролята на детективи. На пръв поглед случая е прост. Храна за домашни любимци. Но под повърхността се крие една мистерия, пълна с подвеждащи улики и маркетингови трикове. Основният за позапознат – един етикет от 2 думи – без зърно. Въпросът е, дали този надпис е ключът към здравето на нашите четириноги приятели или просто един изкусно заложен капан. Разполагаме с един задълбочен анализ по темата и мисията ни днес е, така да се каже, да разбием кода. Харесва ми тази аналогия. И е много точно, между другото. Защото това е класически случай, в който маркетинга и науката водят битка за вниманието на потребителя. Етикетът без зърно се превърна в нещо много силно, в емоционален символ. Символ на нещо чисто перфично. Точно, правилно. Но като във всяко добро разследване, истината рядко е на видно място. Тя обикновенно е заровена в ситния шрифт, в списъка със съставките. Изисква малко повече усилия, за да бъде открита. Днес ще се опитаме да дадем на хората инструментите да бъдат по-добри детективи. Отлично, нека тогава да започнем от основната улика. Какво всъщност означава без зърно, според, да кажем, официалната дефиниция в нашия източник? Трябва да има ясни параметри, нали? Да, и тук нещата са кристално ясни. Поне на теория. Дефиницията е абсолютно категорична. Без зърно означава, че в храната няма ориз, няма ечемик, няма пшеница и няма царевица. Точка. 4 основни. Точно. Това са 4 основни зърнени култури, които се използват в храните за домашни любимци. Когато един производител постави този етикет на продукта си, той по същество дава едно обещание. Обещание, че формулата му е напълно изчистена от тези съставки. Добре, звучи достатъчно просто. Ако е така, къде тогава се случва престъплението в нашата история? Защо изобщо водим този разговор? Престъплението, както го нарече, се случва в разминаването. Разминаването между обещанието на етикета и, реалността в състава. Източникът ни е категоричен, че някои производители използват този термин чисто и просто като маркетингов инструмент, без да се съобразяват с дефиницията. Искаш да кажеш, че на голямата лъскава опаковка пише Grain Free? Да, а когато я обърнеш и се вгледаш в съставките, на второ или трето място откриваш ориз. Или оризово брашно. Сериозно? Да. Текстът нарича това директно заблуда. Чакай малко. Това ми звучи направо като измама. Как е възможно да е законно? Не би ли трябвало да има някакви регулации, които да спрат подобни практики? Това е отличен въпрос, който обаче засяга една по-голяма тема за регулациите в индустрията. Но ако се придържаме към